Президентът на Турция ще изпрати войски срещу Русия на фронта в Украйна и като награда ще получи България. Това твърдение циркулира и в социалните мрежи, събирайки стотици реакции от потребители, като мнозина повярваха на тези думи. Известно е, че войната в Украйна е сред най-популярните теми както у нас, така и по света. Именно това води до появата на немалко лъжлива информация в интернет пространството. За да проверя достоверността на твърдението, дали Ердоган ще изпрати войници срещу Русия, първо реших да разгледам групата, в която публикацията бе споделена. Тя се казва "Референдум против еврото, да запазим българския лев". Попаднах на други постове, именно от админа на групата, който е и разпространител на твърдението за Ердоган. Те изглеждат съмнителни и тенденциозни. Пример за това е тази манипулирана снимка, която показва как Зеленски уж вее руския флаг. Според разследване на FactCheck.bg, групата и нейния админ са част от мрежа за координирано разпространение на дезинформация по различни теми. Така можем да заключим, че публикуваната там информация не може да бъде смятана за достоверна. Допълнително реших да потърся официална позиция от Турция по темата. За тази цел написах Турция и Украйна в Google и попаднах на много статии. Reuters пишат, че анонимен източник, представляващ Турция, заявил, че плановете за изпращане на войници в Украйна са концептуални и няма ясно решение по темата. В допълнение се споменава, че дори и войници да бъдат пратени, то това ще се случи само и единствено след подписването на споразумение за прекратяване на огъня между двете страни. Тяхната роля няма да включва воюване към която и да е страна на конфликта, а по-скоро следене за спазване на примирието. Други медии като Sky News и Turkish Minute потвърждават тази информация. За обещанието Турция да получи България като награда липсва каквато и да е информация, като твърдението само по себе си е нереалистично с оглед на това, че двете страни са съюзници в НАТО. След проверката можем да заключим, че твърдението, че Турция ще изпрати свои войници срещу Русия и в замяна на това ще бъде възнаградена с българска територия, е невярно.